съм съгласен и не знам дали ще има последствия за нашата нация, въпреки това се възприемам себе си като българин, разбира се, нищо, че баща ми е руснак. Разкажете какво мислите за тая вандалщина, вандалска проява. Не знам изобщо какви са вашите, между другото, вашето отношение. Може пък вие да го подкрепяте това нещо, не знам. Премахването на паметника на свободата. На руските освободители. Аз познавах Смилин Иван, който е бил въпросния на целият проект. Познавах се с неговия син. С Христо Калчев. С Пасков, Вики Пасков, Огнян Фурнев. Той беше прекрасен човек, разбира се, много добър професионалист в компанията. Тогава всичко беше свързано с много пиене, разбира се. Значи за мен това е не вандалщина, това е престъпление. Да режеш скулптурни фигури през кръста, през главата и през ръката. Каквито да са те, дали са руски, дали са български, дали са американски, няма значение. Това е паметник на културата. Категорично да. Само талибаните вършат такива неща. Аз даже призовах и искам да призова, макар че те вече свършиха, да прекратим тези вандалски действия. Тоест, ако искаш, на ти мога ли да си говоря или на ви? Може, разбира се, да, удобно е. Даже ще бъде по-лесно. Аз не знам дали ще се умее веднага да превключвам, но да, можем да опитаме. Тогава на ви, господин Колаген, може ли да съберем хора, с които да отидем утре, понеже те ще продължават вандалщината, ама хора, които са бойни. По принцип аз имам тук голямо влияние в TikTok, но не съм в София в момента, аз съм в Хасково в момента, но можем да призовем, защото това е и моя кауза също и не само, изобщо чувствам, че българският народ по този начин е застрашен. Въпреки че аз не смятам, че българският народ се дистанцира от това, което правят политиците. Видях и коментари навсякъде в интернет. Виждам, че хората не са съгласни, но аз към друго да попитам, понеже аз наистина от 8 години нямам телевизия вкъщи, признавам си. Това, което видях, го видях вчера набързо в TikTok, нямам никакво време. Имам си бизнес в Дубай, който движа онлайн. Отделно тук се пускам постоянно в TikTok през свободното си време, което свободно време вече стана като професия. Нямам никакво време даже да се наспя. Но бего видях в TikTok едни клипчета, които показаха как се режат тези крайници. И не беше обяснено. Вчера аз го повдигнах като тема в лайфа. Хората ми казаха, че щял да бъде преместван. Но дори да бъде преместван, по този начин ли трябва да бъде преместван? Не, аз смятам, че искат да го унищожат, да го разрушат. Няма да бъде преместен, защото цялата тази монументална конструкция, тя няма как да бъде преместена. Къде ще точно ще бъде сложена, няма такъв музей. Не е музей, някъде няма ли да е в някой парк или на някое публично място, на важна локация, не знам. Ами никой до сега не е казал къде точно ще бъде преместен, което означава, че всъщност няма идея да бъде преместен. Благодаря за подаръка. Премахнат, пиша тук. Добре, а кой се подписва под този акт? Аз никъде не разбрах кой се подписал, кой е дал тази заповед. Някой все пак е казал, идете и го махнете. Кой? Областната управителка на София, казва се Вяра Тодева. Благодаря. Вяра Тодева не съм я чувал, не знам коя е. Те се сменят вече май на 3 месеца областните управители. Никой не е чувал. Тя е назначена от сегашното правителство и тя е издала заповед и е дала 260 хиляди на фирма, която да ходи да реже с флекс. И каза, че самия паметник струва 20 милиона. Той е оценен на 20 милиона като скулптура, като произведение на изкуството и архив. Аз настръхвам. Как може ние да позволим това нещо? Милиона струва този паметник. Тя го каза самата, след което каза, че са платили областната управа 260 хиляди. Браво, защото имаме излишни пари явно. Излишни, но 260 хиляди, с които унищожаваш 20 милиона. Само за това трябва да се сезира прокуратурата и да започне... Аз бих и пляснал от ваша мара, ако я видя тази някъде.
Само да ми я покажете как е на снимка, да знам като я видя, нали жена не се удря, обаче тая заслужава 2 шамара. Няма какво да й се обяснява. Много повече заслужава от това, но тя е поставено лице, тя е пионка. Ма тя е пионка. Сега знаем кой притежава държавата, ние сме си по турско робство. Това е цялата я. Ние сме си още по турско робство. Аз ги знам нещата, защото имам много приятели. Защо ще се противят? Защо не излязат 5000 души да отидат там, да отстранят полицаите, които пазят, еничарите полицаи пазят унищожаването на производението. Ние имаме общи познати, между другото, с вас. Маринка, знаете ли Маринка? Много поздрави, Марина. Имаме общи познати русата Марина. Сигурно я знам. Знаете, да. Много поздрави от нея. Поздравления от сърце за Марина. Но вижте сега, това са скулптури, които са правени от български големи имена. Васка Емануилова, Мара Георгиева. Загубихме ли? Извинявайте, че ви прекъсвам, за мен тези битки все пак са си важни. Паметника е по-важен, разбира се, обаче загубихме ли ние? Не мога да повярвам, Патенца 950 човека ме гледат. И как, господин Волен Сидоров, аз съм по-сладък, по-вървежен, по-млад, по-красивича, като кукла съм, той е по-гледан от мен. Сега как става това? Не се разстроили. Моя срамота, егатимус. Давайте да натискаме малко и да играем, нищо, че нещата, които казва са вярни. Аз се съгласявам, чакам го някъде да сгреши. Давайте да играем. Виж сега, аз толкова вече много съм грешил, че няма на къде. Погледни ми белите, ако си моля, и сега съм на възраст. Добре стоят. Да се бойдисате с черна боя ли? По-хубаво ли ще да се бойдисате с черна боя? По-добре е така, по-стилно. Харесва ми много изкуство, виждам наоколо, видях много картини, това ми харесва, аз съм художник по принцип и това ми харесва. О, да, радвам се, защото аз наистина съм ценител на изкуството и имам хубави картини, книги и така нататък. Как реши да се пуска в TikTok? Ще се върнем пак на паметника, имам много въпроси към вас. Ами вие ме питахте също преди 4 месеца, когато почна да се пускам в TikTok, защо съм решил да се пускам. Ами мястото на хора като нас, които имат позиция и които имат влияние, е тук. И между другото все повече политици ще виждаме тук и публични фигури, защото те се усещат, че в момента TikTok е най-мащабната и най-влиятелната платформа и всички ние се борим за някакво влияние. И трябва да използваме влиянието, защото аз не съм като някакви певици и плеймейтки, които са популярни с нищо и нямат гражданска позиция и нищо не заявяват от свое лице. Трябва да използваме нашата популярност за добри каузи. Ето това е една добра кауза, да се обединим и да отидем и да протестираме, защото ние ще го отнесем. Няма да го отнесе госпожа Вяра Еди коя си, а ще го отнесе целият български народ. Въпреки че аз не вярвам, че Путин чак толкова вече е мръднал, но това е обида към цялата руска държава. Също. По този начин, с тези кадри, отрязани ръце, крака, ами те ни са ни спасявали от това да ни режат на нас краката и ръцете. Само искам да ви кажа, господин Колаген, че благодарение на съветската намеса тогава, 1946 година, са преговорите в Париж, мирния договор между България и съюзниците, Англия, Франция и Америка и Съветските. Ние сме турска държава. Ние сме в момента турска държава. Не искам да говоря, защото наистина може да има последствия, ако кажа всичко, което знам, но ние сме турска държава и все още сме под турско робство. Само че тихичко. Или владичество, или както искате го наричайте. Сега много хора ще кажат, ние не сме били избивани, не сме били. Напротив, тук са били 500 години и все още са тук и не знам до кога са тук. И само да ви кажа, че естественият прираст на българи на раждаемостта е изключително ниска. И се прогнозира, че след 50 години вече няма да има български народ. А ще бъдат цигани и турски цигани, които си нямат собствена държава, защото цигания държава няма, както знаете. И те ще се настанят тук удобно в нашата държава и България ще стане цигания. Не съм расист. Не съм расист. Един от най-добрите ми приятели са от ромски происход. Но все пак няма друга държава. Да видим в Германия. Идете в Германия дали ще позволят да има новини на турски, на украински, на талибански и на 100 000 езици. Не може да се случи това. Само в нашата държава тук ни е бът в газа и ни е бът и продължават да ни е бът и не знам до кога. Те в Германия са признати расисти, но ние няма да си казваме, че сме расисти, обаче сме против това
Не сме расисти, живеем в тях в съдружие години наред и много се разбирам. И турците са уникални хора, много работлив народ. Аз имам уникални приятели турци. Ето приятел ми Орхан Исмаилов, който беше заместник външен министър на отбраната. Изключителен човек, ерудиран, мъдър. Той е човек, който чете, учи, най-младият доктор в България. Имам изключителни приятели турци с големи капацитети. Обаче, все пак, нека да не завземат нашата страна и нека все пак българите ние да сме си по-напочет, отколкото другите нации. Дали украинци, дали турци, дали цигани, дали всички народи можем да живеем и харесваме, обаче не да бъдат повече от нас и не да са на по-високи позиции от нас и не да работят на държавни учреждения, да имат държавна власт. Това никъде го няма. Сега ще кажат, миналия ден го говорих това, те казаха, знаеш в момента, че в Англия министъра е пакистанец бил. Не е правилно това решение. Това не е правилно решение, според мен. Там има един комплекс, понеже Англия е била колониална сила и сега си слага министър-председател индиец или пакистанец. Да покажат колко са вървежни и колко са модерни, най-вероятно. Не че за нещо друго. То пак му дърпа конците някой англичанин. Няма кой да го остави този. Ние обаче не сме били колониална държава, не сме погазвали други народи и територии, така че нямаме от какво се притесняваме и срамуваме. Само, че трябва да се запазим. Много правилно го казвате това. Но... Нищо не разбирам от политика и не се интересувам, изобщо не искам да се интересувам. Имал съм предложение да бъда в партии, да правя видеоклипове, знаете такива. Има си ферми, бот ферми, пишат с цели сайтове са купени. Канили са ме да оглавя такива сайтове като редактори, да пишеме такива политически статии, защото аз пиша и съм много добре, но нищо не знам. Бързо мога да навлезна в материята, но нямам желание да се занимавам с политика и съм далече. Но това, което го казвам, е чисто логически от позицията на българин. Това е. Нищо повече не казвам. Добре, всичко е политика. Има един такъв израз, че ако ти не се занимаваш с политика, тя се занимава с теб. Така че нека да се добре... Те се позанимаха малко с мен в един момент, да. Малко в Дубай се позанимаха с мен там един господин, да. Срещу нарязването на паметника да се съберем да протестираме. Когато кажете, аз съм на линия. Благодаря за това. За това разговор сега ще дам да... Нека да протестираме, обаче нека наистина българите да се вдигнат и да протестират, защото те протестират повече тук в TikTok. Много е удобно всеки от вкъщи да протестира. Не го прекъсвам, напротив, изключително много го уважавам и са ми интересни нещата, които той казва. Но нека наистина да се вдигнем и те хора, които ме харесват. Не става въпрос тук за руски корен, Аз ме е страх като българин, че могат да ни нападнат. Честно ви казвам. Не толкова аз не защитавам това рязане на паметника, защото имам руска кръв някаква. Аз съм виждал баща си 5 пъти в живота си, изобщо не се възприемам като руснака, като българин. Аз съм си българин. Израснал съм, живял съм в България, но не защитавам рязането на паметника като това, че фамилията ми е руска или че имам руски корен. А за това, че се притеснявам, че утре можем да бъдем пометени и ние. Те без това Путин си търси повод и причина да взима територия. Извинявайте, спирам да говоря, да, но това, което казва, нека да се вдигнем, ако можем, наистина. Добре, аз съм също за това. Луна ми е приятелка, да, ще прави ли коалиция с Луна? Според мен може да направи една друга коалиция с Луна, малко по-различна, под масата. Надали ще направи коалиция точно с Луна. Важното е да се координираме и да бъдем на едно мнение, че трябва да правим нещо, да действаме. Когато има действие, има резултат. Ако бездействаш, нищо не става. Ама що да не направи коалиция с Луна, между другото? Луна също има определено влияние, тя също може да помогне, ако застане зад правилните идеи, всеки един човек може да помогне. Всеки един човек може да бъде част от партия, всеки един човек може да помогне за каузата. Добре, има ли такова обявено събитие, където да се излезне на протест? Има ли? Обявено ли? Ще го направим, ще го създадем. Давайте да го създаваме, да обявиме дата и час и наистина да призовавам всяка вечер и всеки ден ще призовавам всички, които ме гледат, да отидат и да помогнат. Ако трябва, и аз ще дойда също. Добре, ето определяме си среща, да се виждаме в лайв TikTok и да определяме среща за протести. Може би пък по този начин ще възродим и ще събудим хора, които сега спят. Може би така ще стане.
Много цъкат там, а къде са моите гифтери, моите поддръжници, само 500 точки малеем. Аз видях, че той побеждава всички до сега, с които се пуска господин Сидеров, нормално. Аз също имам уважение към всеки един разумен човек. Само да кажа, че Луна е доста интелигентна. Доста не знам, но да, интелигентна, над средното ниво интелигентност и със сигурност. И е сладка, и е готина, и е интересна, да. Тя ми е приятелка. Последния път ти направих страхотен боб в къщи на Луна. Щеше да става президентка. Представете ли си, правих боб на президентката. Това ще да бъде интересно, между другото, да стане президент. Познавате ли се с Луна? Сигурно. Не. Виждали сте се някъде, сте се засичали по тези форуми. В студио не се познаваме на друго, но ще да бъде интересно, ако бе станал президент, защото може би, да не знам, може би трябва такъв обрат някой да стане, който не е стандартният човек. Ами то в един момент трябва да имаме жена президент и това ще ни се случи все някога. Значи със сигурност ще имаме един път поне жена президент. Може да е за кратко, но ще ни го дадат да го имаме. Това е ясно. В един момент ще го имаме. Но кога ще бъде? Този момент, тази фаза да е дошла, да. Добре. Но нека да не е Луна, пише тук, но нека да не е Луна. Руса жена ще оправи България, Ванка е газва. Стигате с тая Ванга, тя е демоница, сега не ми се навлизат и в тези теми, тя не е Божий човек Ванга. Не ми се навлизат в тези теми сега. Искам да се насроча една дата, за да знам аз за коя дата агитирам. Защото това е кауза, за която заставам с цялото си съществуване. И кой за Бога решава това вместо българския народ, а ние ще плащаме цената. И ето вие казахте 20 милиона струва този паметник на културата. Ами защо да се лишаваме от него? Той е толкова красив, между другото. Защо да се лишаваме от него? Вече започнаха да го режат. Трябва да прекратим това рязане. Чапо да чемпион! Благодаря. Първа победа. Аз съм може би единственият, който може да победи Волен Сидеров в TikTok. Поздравления за това. Мерси. Ето бе, един човек да каже, аз всеки път поздравявам, когато падна, един човек да каже, това е човек, който е със спортен дух. Тренирал ли сте нещо, господин Сидеров? Да протестираме срещу рязането и разрушаването на паметника. Трябва да имаме дата и място обаче. Айде ще назначим, но няма сега да се остане на всички, за да ни подгонят ченгетата, разбираш. Малко да има малко... Не сме ли в демократична България? Не сме. Малко конспирация да има, леко, защото ако всичко си казваш, ставаш много лесна мишена. Нали така? Да, то трябва да се обяви. Няма как да не се обяви, да очакваме хората да дойдат. Трябва да се обяви, но не могат да го спрат глупости, не могат нищо да направят. Как ще спрат хората и народа? Как ще спрат гражданина? Аз мисля, че ние сме повече от политиците. Гражданите на България са все още останали повече от политиците за сега. С сила спират. Видяхте как стана. Във войната с Украйна каква страна вземам? Никога не мога да взема страна на някой, който напада. Разбира се, че не съм съгласен с това, но те също доста пъти се държаха неуважително и Путин си иска, той е построил там съоръжения, бункери, доколкото знам, не съм много запознат, иска си това, което си е него, но според мен в 2023 година малко е смешно вече да се водят войни. Въпреки че те стават с, знаете, такива биооръжие вече войните, но не знам, не мога да взема страна, не е правилно, никоя война не води до нищо хубаво. Така е, но се водят и там причината беше, че искаха да направят Украйна като опитно поле на НАТО и оттам застрашаваха Русия. Русия взе своите защитни мерки. Аз бих попитал вас всичките тогава, ако одобрявате това или не одобрявате, какво мислите, България трябва ли да претендира обратно за Македония? Защото това май е нещо подобно, не знам. Това е загубена кауза. Няма как да претендира за Македония. Но защо ние, не мога да разбера, защо ние сме с такова самочувствие, като имаме 2 танка и 2 изтребителя. Не знам ние защо сме с такова самочувствие и с такава отговорна позиция. Такива пионки ли сме на Америка или на кой, не знам вече на кой сме пионки, или на Турция. Да. Такова положение се поставяме и по това път. Ма защо взимаме ние отношение? Защо взимаме ние отношение в това нещо? В този конфликт? Защото не протестираме, защото не се съпротивлява. Сега ли трябваше да премахваме паметника на руските освободители? Аз това не мога да разбера. Сега ли точно трябваше да го премахваме? Срещу това трябва да се съпротивляваме и затова аз ще в следващото предаване
че посочат дата и час, в която да се съберем и да протестираме. Те може да са го нарязали, но ние тогава... Ма никакво обяснение не се даде. Аз гледах някакви репортажи, нито се казва защо са го нарязали, ще се местили паметника или го унищожават, нито дават обяснение кой стои за тая вандалщина, за този вандалски акт. Независимо дали е руски паметник или паметника на Христо Ботев или на Васил Левски, няма значение, това е паметник. Може и на Джон Атанасов да издигнат паметник, сигурно има и някъде паметник на Джон Атанасов, не знам, но какъвто и паметник да е, защо трябва да се маха? На кой пречи? На Джон Атанасов има в село Бълджик Ямболско, където е родом. Той, да. И то не е точно паметник, не е така един релеф, но има все пак стойност. Някакъв знак, да, че той е родом. Но защо не да премахваме паметник на културата? Това е изкуство. Това е изкуство, което е изградено там и доколкото разбирам, не е никак ефтино това изкуство, ако е на стойност 20 милиона. Така казва. То е безценно, да, той надали има стойност, но оценено, да кажем, на тази стойност. Тя обяви, областната управителка, обяви тази стойност за 20 милиона. Браво. И какво ще го? Добре, поне да го изтъргува. Ако го режат с 260 хиляди да го изтъргуват, съм съгласен. Да го изтъргуват и да го продадат. Ако могат да го продадат, да го продадат. Важното е, че... Те са го продали. Това решение е продадено. Победихте в тази битка аз. Алба Резилната, най-големия резил на TikTok. Благодаря за това участие. Аз също. Ще помагам с каквото мога. Аз имам голямо влияние тук. Искам да се съберем и да протестираме наистина срещу тази вандалщина. Съгласен съм. Истински граждански дълг и действие, което трябва да... Съгласен съм да го направим. Само казваме дата, час и място и призовавам всички да отидат. И аз ще дойда. Добре. И аз ще дойда и ще отидем всички. Не защото е руско или каквото ще е по-национално, защото няма смисъл от това. Няма смисъл 260 хиляди от бюджета да се дават, за да режем нещо, което на никой не пречи. Часа и мястото ще бъдат казани допълнително, обаче трябва да ги спазим и все пак да има малко конспирация, за да ни посрещат полицаите. Нямат право да се намесват полицията. Ако е мирен граждански протест, доколкото знам, няма право да се намесват. Всичко хубаво. Аз също. За тази битка. До нови срещи. И ползотворна битка. Казахме нещо ново. Ще има протест. Благодаря, господин Сидеров. Тук ме съветват да се последваме. Да. Аз вече следвам. Трябва вие да ме последвате. Всичко е наред. Да, бъдете здрав. Всичко хубаво. Добре. До нови срещи. До нови срещи. Приятно. Закриваме. Това е 10:20, значи закриваме. Какво? Да. Вече колко? 2 часа? 3 часа. 3 часа, да. Може би. 3 часа прекарахме в TikTok Live. Благодаря на всички, които се присъединиха, всички, които изпращаха гифтове, подаръци и участваха. Благодаря от сърце. Пак ще бъдем в TikTok Live. Да си включат известията. Да, всички да си включат известията за живите включвания и за клиповете в профила на Волен. Всички да си включат известията. Да си включат всички известията. Това трябва да направите. Включете си известията. И пак ще се видим. До нови срещи. Аз се обещавам да бъда в TikTok Live винаги, когато мога, така че да мога да си разговаряме, да обменяме мисли и да бъдем заедно. Благодаря ви.